Здравейте, скъпи приятели от Зодия Телец. Днес ще направим една таро прогноза за месец декември и искам първоначално да ви пожелая едни весели празници и честита нова година, а също така да ви пожелая следващата година да бъде за вас добра, успешна, да имате добро здраве, позитивен настрой, да вярвате и да достигнете всичките си цели, желания, които сте си намислили, и много любов. Без такива открити чувства няма как. Няма как. За това живеем. Така че, повече няма да ви отвличам. Започваме с прогнозата за вас. Първата карта ще ни даде обща енергия за този месец, за вас, телци. Първата карта е за вас. Общата енергия за месец. Карта Иерофант. Какво означава това? Едно духовно израстване, едно издигане над материалните неща. По тази карта вървят някакви обучения, може да бъдат някакви изпити, може да бъде покровителство на някакъв човек, важен учител може да се намерите, мъдър човек, който да ви дава съвети, може да влезе във вашия живот през този месец и да ви напъства. Много хубава карта, аз се обичам, защото тя винаги дава едно такова реално, като че ли ти започваш да гледаш на света по друг начин. Даже ако посредством други хора. Тоест, може да се запознаете с човек, който има друго виждане, и неговите думи, разговорите с него да ви накарат да погледнете на нещата, на ситуациите по съвсем различен начин във вашия живот. И вие ще бъдете като, знаете ли, едно такова любопитно дете, което тая информация просто я поглъща и я почва да търси къде в неговия живот може да я използва. Много хубава карта. Ако имате изпити през този месец по тази карта, задължително казва, че ще се справите с изпитите, ще получите, така да се каже, може би благоволението на някой преподавател, който може да ви помогне, и така да се каже за ръчичка да ви преведе по-нататък на следващото ниво. На следващата сесия или така. Две карти, които ще ни покажат две важни събития за вас, телци, през този месец. По тази карта може даже да има някакви курсове просто. Може да бъдат и шофьорски курсове. Да запишете. Все още имате време да запишете шофьорски курсове, ако не сте минавали. Или нещо да учите, нещо да започнете да изучавате. Главното е, че това нещо ще ви доставя удоволствие, а не на сила. И ще бъде леко. Ще бъде леко, ще бъде едно такова леко и приятно за вас. Две важни събития, телци, за вас през декември. Първото, второто събитие. Първото събитие. Кралица чаши. По тази карта бих казала, че може да намерите наистина човек, който аз го наричам така, на който можете да се изплачете мъката. Наистина като учител. Той е учител, може би по живота, в такъв план, че може да ви даде много добър съвет. Много добър съвет и може да погледне на вашия живот, на вашата ситуация, в която сте попаднали отстрани. Също така по тази карта, също ако имате някакви проблеми, виждате, че не се справите, наистина потърсете вниманието. Просто двете карти те малко така резонират, че ви трябва по-мъдър човек някакъв във вашето обкръжение, който трябва да влезе във вашия живот, за да може да ви балансира или да ви поддържа по някакъв начин. И да ви помогне да се справите с ситуациите от живота си, наистина, за да стане това нещо по-леко. Дайте да видим втората карта. Втората карта ви казва, че ще имате един такъв успех в финансови дела. И този успех като че ли е очакван. Вие сте го планирали, вие сте упорито, стъпка по стъпка сте вървели, като сте проверявали всяка една крачка. Това може да бъде свързано и с някаква, например, нова работа, която вие отдавна на нея, например, сте обърнали внимание и сте вървели към тази работа. Тоест сте придобивали определени навици, определени знания, за да я получите. Тоест това не е някаква работа
която всеки може да върши, а такава, например, където сте влагали някакви неща. Например, изучавали сте някаква компютърна програма и сега започвате да работите като програмист. Или нещо сте там завършили, някакъв курс, минали сте обучение, да кажем, фризьорски, и сега започвате да отваряте си там салонче или започвате работа в някакъв салон като фризьор. Но вие вече по-отрано, като че ли сте започнали това нещо да го изучавате и полекичка да го практикувате, и сега намирате такава работа, която ще ви дава някаква стабилност финансова и като че ли вие се тежите на място. Наистина, може би такова едно усещане по тази карта ще имате. Също така това може да бъде и както всички карти говорят за един такъв стабилен човек. Стабилен, душевен човек, който наистина голяма роля ще изиграе за вас през този месец. Така, следващата карта ще ни покаже взаимоотношенията ви с хората. Телци. Взаимоотношенията ви с хората. Приятел, погледнете, всички карти ви говорят за едно. Просто те като че ли трябва да отговарят на различни въпроси, но те се концентрират в едно и също. Всички карти говорят, че през този месец телци ще получите човек, който наистина ще ви помогне да се справите с някакви неща в живота си. Много важен месец в това отношение. Старши аркан излезе първата карта. Като че ли ваш духовен лидер. Такъв план. Може да е... Или вие можете да се проявите като духовен лидер. Т.е. да започнете да водите някакви беседи, хора, някакви, може би, не знам, като приятелски кръг някакъв. Не разбирам за какво точно става въпрос, защото всеки в своята среда живее и има да решава свои въпроси от личен характер. Но това като че ли повече е концентрирано за това, че в вашия живот ще дойде или вие ще станете важен човек за други хора, ще им отваряте очите, съзнанието и така нататък, или във вашия живот ще дойде такъв човек, на който можете да се доверите. Той ще бъде стабилен, на него можете да се доверите, защото той може да пази тайна. Кралицата чаша, тя пази тайни. На нея хората като че ли ходят да се изповядват, да се изкажат своите мъки, и тя може да даде съвет, може да те слуша и да каже добра дума и да запази тайната ти. Т.е. можете да й се доверите. И човека е стабилен. Стабилен в такъв смисъл, че ако сте заслужили неговото доверие, той ще бъде до край с вас. Наистина това нещо, този човек, и тук пак за взаимоотношението с приятел, че ще получите някакъв приятел в вашия живот. Не знам как ще стане, или вие ще осъзнаете, че имате човек, на който просто не на 100, на 200% можете да разчитате. И това ще бъде за вас много важно такова осъзнаване. Много важно. Следващата карта ще ни покаже вашите финансови дела. Как се развиват нещата в финансовата сфера за вас, телци. Така, едно ново начало, телци. Картата е супер, защото тя ви дава възможност, даже като ги погледна тези двете карти, може да започнете с този човек, може да е някакъв партньор, с който да създадете някакъв собствен бизнес. Или да започнете двамата с нещо да се занимавате, което да ви носи доходи. И това ще бъде нещо стабилно и партньорът е стабилен. Той може да ви помогне наистина да минете на друго ниво. Тоест, ако сте били там някакъв просто работник, да станете, да започнете някакъв свой бизнес полекичка и да излезете на някакво ново ниво, да станете вече други. Много хубава карта. Това е само началото. Казвам, че вие сега началото ще намерите този човек и може би по туз жезли ще обсъдите евентуално някакъв свой въпрос, много важен финансов план. Но там ще действате бавно и полека. Тоест не на юрош дошла ни идеята, айде там сега да вложим
една камара пари да вземем кредити. Всичко ще бъде пресметнато, всичко ще бъде запланирано, ще се разглеждат различни варианти и наистина това ще ви даде много знания. Вие преди, като че ли това не сте го правили. А този човек вече има опит в тази сфера. И този човек е човек, на който можете да се доверите. Страхотен месец за вас, стрелци. Вие получавате такъв учител безплатно, без да се купувате. Направо супер. Право супер. Много малко са хората, които безплатно споделят своите знания и умения в каквито и да е насоки. Всички ние продаваме своите знания, които сме натрупали, но тук ще имате човек, който наистина ще бъде готов да бъде с вас. Страхотна карта. Така, и карта съвет за вас, стрелци, за декември месец. Така, скъпи приятели, картата е осмица жезли, карта съвет. Какво бих казала по осмица жезли? Каквото и да намислите, имайте в предвид, че вие ще трябва да действате и да се изкачвате стъпка по стъпка. И не се страхувайте, с усмивка, как да обясня, преминавайте от едно състояние в друго, с малки стъпчици. Правете малки стъпчици в това направление, в което вие се замислите. Просто тук е стъпка по стъпка и тук имаме също една стълбица, която ви изкачва нагоре. Доверете се, вие наистина сте тръгнали да... Не знам, нагоре. Нагоре това е да смените своето съзнание, своя живот. Големи промени ви очакват и всичко това ще ви помогне човек, на който наистина можете да се доверите. И съвет е: правете стъпки. Не дейте да стоите на едно място. Не дейте много дълго да държите да се съмнявате. Струва ли се, не си ли струва. Защото, да, телците обикновено малко са такива, като всеки земен знак, като че ли имат страх да предприемат каквото и да било. Започнете с малки стъпки. Както се казва, поне в началото лежете в това направление, в което даже мечтаете. Поне полежете, помислете, поне разпишете план от малки стъпки, например, даже от, както казвам аз, не веднъж съм казвала, ако искате нещо да създадете в този живот, например, искате да отворите, не знам, някакво студио за деца, например, там някакви снимки, там да правите интересни такива, интерактивни. Започнете с най-малкото. Това да видите какво ще ви трябва, на къде да се ориентирате, какво можете да направите по този въпрос, каква техника ще ви е необходима, какви програми, така нататък. И това нещо трябва да върви стъпка по стъпка. Например, там първо ще се договорите с едни хора, после с други, така полека-лека да започнете да се развивате някакъв свой бизнес, който наистина по-нататък или някакво свое дело, което по-нататък ще даде доста добри резултати. Интересното е, че ще получите човек. Не дейте да се страхувате именно, когато ние гледаме глобално. Ние започваме, т.е. аз съм сега в позиция, например, не знам, работя в магазин и после глобално имам фотоателие и правя някакви там интерактивни снимки, там детски празници и така нататък. За мен това е много голяма разлика. И когато вие виждате тази голяма разлика, вие започвате да се страхувате. И т.е. не предприемате абсолютно никакви стъпки. Макар че винаги сте мечтали, обичате там да снимате, особено обичате там с деца, нещо да измислите. Вие сте творческа личност и не предприемате абсолютно нищо. Когато човек обаче е такъв, който гледа, почва да действа в тази насока с малки стъпки, например, изучава определени програми, купува се някакъв фотоапарат, договаря се, например, с някоя детска градина, там да им направи някакви плакати, картички и т.н. То постепенно
започвайки там с едното, второто, третото, петото, то постепенно вече може да стигнеш до тази твоя мечта, но естествено не за един месец, даже може би не за една година, но когато нещата вървят подред, с малки стъпки, не е толкова страшно. И тези карти именно това ви показват. И още ви показват, че наистина ще имате човек, който така за ръчичка ще ви вземе и ще ви води, ще вървите заедно, може би до определено място, но именно да минете това най-страшното в началото. Най-страшното в началото. Още веднъж, приятели, телци, искам да ви поздравя с празниците, весели празници да ви пожелая. Всичко най-добро, всичко най-хубаво. Бъдете живи и здрави и ще се видим скоро.